Българска фирма постави билбордове пред сградата на Министерски съвет като форма на протест. По този начин от фирмата се надяват да получат неизплатените им средства по програма ФАР в Министерството на финансите на стойност 316 000 евро. Вече близо една година доставчик на катери се опитва да си получи парите от държавното ведомство. По проект на програма ФАР за укрепване на капацитета на българска морска администрация по вода, българска фирма доставя на морската администрация общо 8 катера с предназначение за търсене и спасяване. Средствата за първата доставка от 6 плавателни съда са платени с значително закъснение според изпълнителя, а доставените после 2 катера на сума от 316 000 евро не. В резултат от това полската фирма Паркър Поланд, производител на катерите, съди българската фирма за дължимата сума, а тя от своя страна очаква парите си от Министерството на финансите, за да се разплати. Вече от година се опитваме да си получим парите от Министерството на финансите за тези доставени катери. Ние сме ги доставили, изпълнили сме си договора, не ни плащат. Ние като българска фирма трябва да ги платим на производителя, а ние няма как да ги платим. Те не ни плащат на нас и ние не плащаме на производителите. Трябва ли да се излагаме по този начин? Според Филип Скот от фирмата производител на катерите от Полша, случващото се е не просто необичайно, при положение, че доставката е реализирана и е на лице фактура от Министерство на финансите, но дължимата сума я няма. 18 months for our money. Вече 18 месеца чакаме парите си и честно казано съм учуден, че Министерството на финансите на страна от Европейския съюз може да отлага това толкова време. Смятам, че българската фирма е коректна и се надявам, че това ще бъде урок за чужденците, идващи в България, които са потенциални клиенти. Те може да сключват договори с Министерството на финансите, но никога да не им бъде платено. И не само, че няма да им бъде платено, а и няма да получат отговор от Министерството. Освен изненада и нелицеприятен коментар на господин Скот, изненадващи неща се случиха и с самите билбордове. В духа на толерантност и право да отстояваш правата си, се намериха здрави сили да свалят надписите върху тях. Наистина безпрецедентен начин да се демонстрира и да се протестира срещу това, че държавата не е изпълнила своите ангажименти към теб. Ето го резултата. Неплатено.